LZ1 кило Папа Уиски. За теб 59002 от КН 22 Хотел Сиера. 59002 от КН 22 Хотел Сиера. Как ме разбрал на приемане? LZ1 кило Итали Сиера. LZ1 кило Итали Сиера. LZ1 Кирил Петър Васил. LZ1 Кирил Петър Васил. Отлично разбрано. За вас 059002. 59002 от кило Новембър 21 Делта Уиски. Кило Новембър 21 Делта Уиски. Как разбра на приемане? Отлично разбрано, благодаря за радиовръзката. 7-3 и до нови срещи. Тук е LZ1 Кирил, Иван Сергей. 7-3. Отлично разбрано, тук е LZ1 Кирил Петър Васил. До нови срещи и много успехи на тези диапазони. Всичко добро, 7-3. 7-3, чао. Гаси ме, че си